В хотела сме. Топло, приятно, чисто. И какво казваш, че бизнес е почнал от камини? Да. Ще ви изведа навънка. Сега сме вътре в ресторанта. Практически сме единствените клиенти в момента на криза, на маски, маскарад. Защото тук има неща, които си заслужава да ви покажа. Вижте, камъни. Хората се занимават с камъни. И от камъни правят неща, които са изключително уютни и приятни. Ао, вие познавате ли това какво е? Това са камъни, на които едно време е мляно жито. Казва се хромел. И ето виждате тук един хромел. Ето от този отвор тук, от това място, изрязка, е излизало брашното. И не знам брашното как е излизало, дали е имало камъни вътре от меленето на това, или може би има там малко разстояние. Не мога да ви кажа. Ето ви тук още един камък, който е уникален. Ето ви тук още един хромел. Хром означава сакат, чупен. Хромам. Ето ви тук камъни. Помнете само какъв уют, какво чувство за естетика. Момчилград. Не съм свързал Момчилград с такъв хубав хотел, с такова хубаво местенце. И ви информирам просто. Това, че има хора, които могат, има хора, които не могат, има хора, които са здрави и не носят маски, а има хора, които са болни и носят маски. Маската, която се носи като парцал на лицето, е маска носена от страх. Страхът не е нищо хубаво, страхът е лошо. Страхливите хора са лоши хора, те са подли хора. За страх са готови от страх да направят всичко. Дървчето е заобиколено с камъни. С камъни. Всичко е в една хармония. Ето вижте, вечерта свети тук. Всичко е пипнато. Ако влеза в къщата на някой от вас, тези, които гледате, вероятно не мога да направя подобно филмче, в което да има естетика. Но такива сме. Затова пък естетиката в лицата с маски е очевадна. Гледаш хубави момичета с грозни маски или с маски като мор на морници. Сега предстои да хапнеме. В този ресторант. Виждате, това е вече голям камък.
Вижте, дори вратите са направени с такива орнаменти. Ето един още хромел. И това датира от хиляди години от преди това. Драги мили, мои съселени, брати и сестри, светъл ден!